Бременските музиканти. Имало едно време един човек, който имал магаре. Магарето дълги години носело тежки товари за своя господар, но с времето остаряло и изгубило силите си. Господарят му решил, че вече няма полза от него и искал да се отърве от него. Като чул това, той избягало и тръгнало по пътя към града Бремен. «Ще стана музикант в Бремен», казало си то радостно, че все още има план за бъдещето. Докато вървяло, срещнало куче. Кучето също било остаряло и нямало сили да ловува, затова господарят му го изгонил. «Къде отиваш?» попитало магарето. «Отивам да си търся нов дом», отвърнало кучето. «Господарят ми не иска да ме храни повече». «Ела с мен в Бремен», предложило магарето. «Ще станем музиканти». Кучето се съгласило и двамата продължили заедно по пътя. Скоро срещнали котка, която седяла край пътя и изглеждала тъжна. «Защо си толкова тъжна, котке?» попитали те. «Остарях и вече не мога да лова мишки. Господарката ми искаше да се отърве от мен, затова избягах», казала котката. «Ела с нас в Бремен, ще станем музиканти», предложили и те. Котката се съгласила и тръгнала с тях. Малко по-късно тримата срещнали Петел, който викал силно на върха на едно дърво. «Защо викаш така, Петле?» попитали го те. «Утре е празник и господарката ми иска да ме сготви за вечеря. Затова викам за последно. Ела с нас в Бремен, ще станем музиканти». Петелът се зарадвал на поканата и тръгнал с тях. Четиримата нови приятели пътували цял ден и към вечерта стигнали до една гора. Те били уморени и решили да пренощуват. Докато си търсели място за почивка, забелязали светлина в далечината. Това било къща на разбойници. «Там има къща. Може би ще намерим нещо за хапване». Четиримата приятели се приближили тихо до къщата и надникнали през прозореца. Вътре видели маса, пълна с храна и напитки, а около нея седели разбойници и се огощавали. Животните решили да изгонят разбойниците. Те застанали един върху друг. Магарето най-отдолу, после кучето, котката и накрая петелът на върха. Започнали да пеят и издават страшни звуци. Магарето ревяло, кучето лаяло, котката мяучела, а петелът кукуригал. Вдигнали толкова шум, че разбойниците се уплашили и избягали, мислейки, че къщата е нападната от чудовища. Четиримата приятели влезли в къщата, седнали на масата и се нахранили добре. След това угасили светлините и легнали да спят. Магарето на двора, кучето пред вратата, котката край огнището, а петелът се качил на покрива. По-късно през нощта един от разбойниците се върнал да види какво се случва в къщата. Влязал тихо, но веднага бил нападнат. Котката го отраскала, кучето го захапало за крака, магарето го ритнало, а петелът го изплашил с кукуригането си от покрива. Уплашен, разбойникът избягал обратно при другарите си и им разказал, че къщата е нападната от страшни същества. От тогава разбойниците не се върнали повече, а четиримата приятели останали да живеят в къщата. Те вече не стигнали до Бремен, защото били намерили нов дом, но били щастливи, че заедно успели да се справят с трудностите и да намерят нов живот. Драги слушатели, ако искате да чувате още приказки, се абонирайте за канала. Може също да закупите книжката «Имало едно време», в която има 39 златни приказки в описанието под видеото.